След новините ни 7.30 в Европа сутрин ви срещаме с доктор Валентин Василев, изпълнителен директор на клъстър за аерокосмически технологии, изследвания и приложения Кастра. Добро утро и добре дошъл. Здравейте, добро утро. Астрономи отдавна ни предупреждават за големи астероиди, които се крият някъде за Слънцето и някога не е изключено за да поемат по траектория сочеща Земята. Това все повече като че ли излиза от хипотезите. Още повече и с едно от последните изказвания на шефа на НАСА, който буквално преди часове потвърди, че някога е твърде възможно това да се случи. И посочи за пример 2013 Челябинск в Русия, когато имаше и материални щети и пострадали хора, около 1500-1600 души. В момента, между другото, и върви Международната академия по астронавтика, където международни специалисти тестват точно такъв вариант за реакция при една такава опция. Докъде всъщност сме стигнали с технологиите, за да установим сравнително на време една такава опасност и да реагираме? Ами, това отдавна не е просто наука или хипотеза. Това е въпрос на статистика такова събитие да се случи. В науката са известни множество така наречените близкоземни обекти, които представляват потенциална опасност в един период от няколко милиона години, както съществува, или милиарди години, от както съществува Земята. Това е един естествен процес на сблъсък на метеорити с Земята. Има хипотези. Знаете, че дори живота на Земята е пренесен от такъв сблъсък. Водата в океаните се дължи на сблъсъци с астероиди, които съдържат водни молекули. По този начин това не е нищо чудно. Просто в нашия хоризонт на технологии на времето, което е няколко стотин години, човечеството напредна достатъчно, за да може вече да се осъзнае, че това представлява реален проблем и да разработи технологии. Проблемът е, че тези тела се движат с огромни скорости, значи обикновено над 20 км в секунда. Може да се представите каква голяма скорост е това. В орбита Гагарин е летял с 7 км в секунда и това е 7,8 и това е една достатъчно твърде сериозна скорост, а 20 км в секунда е едно небесно тяло, няма как да го спреш. Така че за сега в момента основно се надяваме, че това няма да се случи преди да сме развили технологии за отклоняването. Тоест все още не сме готови за това, така ли? Абсолютно не сме готови и целта на това упражнение и тази симулация на НАСА по-скоро е да отработим методиката как да реагираме, а не как да го предотвратим. Защото просто няма как. Тоест как да има минимум поражения? Как да минимизираме щетите в такъв смисъл и как трябва да е координацията международната, институционалната или на професионалистите. Разбира се, това е в много-много ранен стадий, така че тепърва ще се усъвършенства тези възможности. Добре, какво в такъв случай означава глобална реакция? И всъщност какъв принос пък ние може да имаме? Ами глобална реакция в смисъл такъв, че удара на астероид или метеорит с Земята, той ще има глобални последици. Няма да бъде засегната само държавата, върху която това се е случило поради съответната физика. Може би зависи от размерите все пак, или? Да, общо взето, но пък малките размерите нямат почти никакво влияние. Както в Челябинск, да, имаше пострадали, това е сравнително голям метеорит, Тунгуския метеорит преди това, имало е късмет, че той е паднал в Сибир, а не в Нью-Йорк, например, който може да създаде много повече проблеми. Глобалната реакция показва, че трябва всички държави да взимат мерки, за да могат да координират. Всяко решение на проблема винаги е комплексно. И когато ние имаме предвид комплексни решения, обхващащи много държави и организации, тогава и то ще бъде най-ефективно. В този смисъл се координира, знаете, много сложно се координира решение от много играчи, от много държави, които трябва да работят съвместно и това е първата стъпка към едно такова, може би, на ниво не в един момент по-нататък взаимодействие. Добре, метеоритът от Челябинск, преди това дадахте и другият пример, чисто хипотетично, да не става. Ако нещо се насочи към нашата територия и да по възможност с по-малки размери, ние какво можем да направим, как можем да реагираме и каква част от тази глобална реакция сме в момента? Имаме ли някаква стратегия към момента за действие? Най-близкият пример, който мога да дам, е ситуацията с възможното падане върху България на китайската космическа станция, която следяхме миналата година през 2018 година. Това е много-много по-малък обект. Той се движи сравнително бавна скорост, само 7,8 км в секунда, не 20 км в секунда и тежеше само 20 тона, а не 100 000 тона. Но тогава също се осъзна, че
Като цяло това са нови проблеми за държавното управление. Няма единна система за взаимодействие все още в синхрон на различните органи. Примерно външно министерство, Министерство на вътрешните работи, професионалистите. Тоест самата тези проблеми за държавите са нови, включително и за България, дори и за САЩ. Така че има необходимост от национална координация, от взаимодействие между държавите в рамките на ООН. За сега единственото, което можем да направим е да разработим вътрешни политики и стратегии, отчитайки тази опасност, която за много хора се струва съвсем хипотетична, но случай с китайската космическа станция показа, че това е много-много реален проблем. Доказано е, че 100 грама от космически отломки, дали е метеорит, дали е остатък от някакъв спътник, ако удари самолет в движение, може да го свали. Може да се представите. 100 грама. А тук говорим за десетки, стотици тонове, които падат като отломки на земната повърхност и по една случайно все още не са навредили на никого. Е, поне започнахме ли да мислим в тази посока? Това все още е така движение на авангарда, на научните и на бизнес изследвания, които виждат възможността, и след това естествено идва и държавното управление. В България от няколко години се работи по проекти, свързани с проучване на системите и възможностите да се направят каталози на космическите обекти, да се следи тяхното движение, да се анализира и да се предсказва риска от сблъсък или между два спътника, или с наземни обекти, като ядрени централи и други. Така че първата стъпка вече се прави оценка на риска. След това, разбира се, други държави, които имат повече възможности, както САЩ, например, те ще работят по методи за премахване на този риск, премахване на спътници, отклоняване на астероиди и така нататък. Тоест България има наистина уникален шанс да се включи директно в върховите изследвания и дейности в световен мащаб, свързан с космическите отломки, близкоземни обекти, разработка на методи и технологии за предотвратяване на нежелани последици. В европейски план космоса и такива събития, що за приоритет са към момент? Това е основен приоритет в момента, защото космоса в момента става едно естествено разширение на човешката дейност на Земята. Всичко, което се случва на Земята, скоро време ще се случва и в космоса. Включително туристи, говорим. Той вече не е само обект на научни изследвания, не е само обект на бизнес, той е обект на дори на военно противопоставяне. В този смисъл, той е сериозен приоритет, който в 21 век ще определи влиянието на държавите, ще определи тяхното бъдеще. В Европа се разработва, има така наречената Европейска космическа стратегия, Европейска космическа програма. Тя има основно 4 приоритета, свързани основно от гледна точка на ползите на приложението на космоса за бъдещето на европейската цивилизация. Тук не говорим за полети до Марс, както НАСА са много известни, много са ефектни, но тогава никой не се запитва каква е икономическата възвръщаемост от един полет до Марс. По-скоро никаква. Докато в Европейския съюз се гледа прагматично. И четвъртия космически приоритета в Европейския съюз в момента това са системите за наблюдение на Земята Коперник и приложение на данните. Много важно не само да имаме нещо в космоса, но да може да използваме данните, иначе то няма смисъл от него. Разработка на бизнес приложения, икономически приложения, свързани с данни от космоса. Втората програма е програмата за космическа навигация на Галилео, която е европейска структура, еквивалента на така известния GPS, но европейския еквивалент е Галилео, който позволява прецизна навигация, което има приложение в строителството, в селското стопанство, дори в държавното управление. Примерно, полицията може много по-точно да свърши работата, ако знае с сантиметри положението на различни обекти. Третия основен приоритет, който е в Европейската космическа програма, това е така нарече държавна GovSatCom или свързан с сектора на комуникациите. Комуникация за нуждите на държавно управление. И четвъртия е точно така нареченото космическо наблюдение и проследяване, свързано с темата днешния разговор. Поради важността и проблемите, които могат да се случат от сблъсък на космически обекти с изкуствени спътници, които могат да разрушат. Представете си какво ще се случи, ако се разрушат изведнъж основните спътници от системата GPS или Галилео. Живота ще спре, всичко вече зависи от навигацията. Тоест, четвъртия приоритет е именно европейската програма, която се създава, е тази за космическо наблюдение на
проследяване на обекти и предотвратяване на риск от сблъсък. В студиото на Европа сутрин е доктор Валентин Василев, изпълнителният директор на Клъстър за аерокосмически технологии, изследвания и приложения Кастъра. Доктор Василев, да ви попитам, какво означава за една страна да има собствена космическа агенция? Защото и за нас се заговори за нещо подобно, ама май сме още далече. За съжаление, да, това е един проблем, който вече излиза от практиката. Не е въпрос на чест и слава да има агенция, която, да казвам, имаме космическа агенция. НАСА, разбира се, е така много, много известна, Европейската космическа агенция. Те са известни, защото космоса привлича вниманието, привлича ентусиазма и мотивацията на хората. Но по-голямата нужда и по-голямата практическа нужда от създаването на един такъв национален орган е свързан с ежедневната координация на различните страни, които работят в космоса. Учени, бизнес, държавно управление, примерно различни министерства, които ползват или имат нужда от космически данни, военни приложения. Тоест има нужда в една държава не просто да има една комисия, която не се среща на няколко години веднъж, а има нужда от орган, който работи оперативно, ежедневно, координира както вътрешните дейности по космоса, защото то е една ежедневна дейност, не е вече екзотика, така и координира взаимодействието на България с другите държави в Европейския съюз и по света. Защото ето Турция създаде сега на какъв принцип и как действа и какво точно прави в края на миналата година, ако не се лъжа, с указ на президента. Те го посочиха като национална гордост, както вие споменахте преди малко, но какво правят, това вече е друг въпрос. Американският президент пък говори за космическа армия, вече съвсем да, в други измерения. На нас какво още ни трябва? Имаме ли капацитета, ако го погледнем от тази посока? Аз ще кажа, че не само Турция, но примерно Колумбия, Перу, много държави, които виждат космоса като двигател за тяхното развитие, създават такъв орган, защото той е нужен на държавното управление. Русия създава вече въздушно-космически войски, САЩ говорят за космическо командване. Тоест, това е нещо, скоро ще има сигурно Министерство на космическия туризъм в някои държави поради тези функции. А в България, за съжаление, все още ние изоставаме, чакаме да видим какво ще се случат другите. Държавното управление не слуша експертите. Има нужда от по-добро взаимодействие между държавния и публичния и частния сектор, защото е показано в бъдеще, че само такова взаимодействие, има много успешни примери и в Европа, то може да предвижи напред. Държавното управление има техните приоритети, бизнеса и науката могат да движат процеса. Тоест трябва просто да се подобри координацията, да се планира и да се гледа дългосрочно, не само в рамките на 3-4 години. Обикновено, примерно космоса, нещата се случват в хоризонт 10 години напред. Така че ние се надяваме чрез чрез засягане на проблемите по космоса и ползите от него да можем да комуникираме по-добре, че това е една необходима стъпка за България. Пак да ви попитам, напоследък много се говори докъде сме го докарали с кадрите в тази посока. Ако се задвижат с необходимите темпове нещата, можем ли да запълним необходимите места? Още повече вие в Клъстъра имате и студентски програми и в момента мисля, че работите в тази посока. Кадрите решават всичко, това е всеизвестен, всеизвестна максима. Най-добрите намерения не могат да се решат без наличието на хора. Хубавото нещо е, че в българите има статистически изследвания на Европейския съюз, са наистина буквално на първо място в подкрепа като обществено мнение на финансирането на космическите дейности. Тоест българите сме ентусиасти по космоса, ние сме с космически фенове, ако мога така да се изразя, във всички аспекти. От технологии до каквото и там да се случва. В този смисъл има голям потенциал да се насочи ентусиазма и на младите хора и желанието им за работа и на професионалисти в областта на космическата сфера. И нашата цел е наистина да създадем тези възможности чрез създаване на обучителни програми в вузовите. Скоро, знаете, военно-въздушно училище дори в България ще бъде отново военно-въздушно училище. Тоест се създава един нов ресурс за обучение на специалисти в аерокосмическия сектор. В техническите университети работим с технически университет за създаване на нова специалност аерокосмическо инженерство и механизъм.
хидротектоника, в Софийския университет съществува такава. Тоест това е бъдещето, защото космоса съчетава върховите технологични и научни постижения. Ще се радваме всички млади хора да обърнат внимание на тази насока на тяхното кариерно развитие. И на финала, в чисто технологично отношение, в космическият клъстър, който представлявате, Кастра, кое е последното изобретение за космоса ли, как да се изразя, а което направихте и върху какво работите в момента? В Кастра специално работим по тази приоритетна тема за наблюдение на космическите отломки. Това е международен проект с Великобритания, сега се включват и други държави от Испания и от Италия, защото той има много стратегическо значение не само за България, но и за Европа. Европа в момента не разполага със собствен ресурс за наблюдение на космическите отломки. Има гражданско, има приложение в отбраната. Това е от проектна гледна точка. От друга страна искам да обърна внимание, че в момента се провежда и стартираме ежегодния кръг на инициативата за студенти за моделиране на една лунна бъдеща лунна база. Това е инициатива под ръководството на НАСА, в която студенти от различни университети, достатъчно е да формират екип в техни университети, да се свържат с нас, взимат участие в международен екип, който симулира различни конструктивни елементи, различни операции в една лунна база. По този начин, преди да се изработи инженерно, преди Елън Мъск да изведе модулите на тази лунна база, вече тази международна общност има добра представа какво е нужно да се направи, как трябва да се поддържа атмосферата, как трябва да се отглеждат растения, какви са нуждите от ресурси и функция. И по този начин българските студенти още сега могат да се включат активно в космическо. До кога могат да го направят това нещо? Има ли срокове? Сроковете са до средата на годината, така че ще се радвам да се свържа с Кастра и ще ги организираме да вземат участие. Важно е желанието. Много ви благодаря за този полезен разговор. Доктор Валентин Василев, изпълнителният директор на космическият клъстър Кастра в Европа, сутрин 4 минути до новините ни.